Нов трус с сила от 3,8 по скалата на Рихтер е регистриран край Сеновград. Земетресението е станало около 1 часа и 15 минути, като епицентърът му се намира на около 3 км от Асенов на дълбочина 20 км. Не се съобщава за щети или пострадали. Новото земетресение става точно едно денонощие, след като регионът бе разтърсен от трус с сила 4,6 по Рихтер. Тогава трусът бе усетен силно в Пловдив, Първомай, околните села и дори в столицата в 10 населени места включително и в Пловдив имаше спукани водопроводи.